Това пък са Cloud Mobile смартфоните на Acer. Те не са особено популярни в България, въпреки това Acer имат своята смартфон продукция, така можем да се изкажем. Симо, какво можеш да кажеш от това, което в момента като впечатление придобиваш? Аз виждам, че дисплея е на много прилично ниво, с така нареченото добро Pixel Density. Не се виждат... е 1280 по 720, това, което е много висока резолюция. Че са постарали да направят собствен потребителски интерфейс, който е доста интересен и работи доста бързо също. 1,5 ГГц може да снимаш тук, ако искаш. Процесор. Само да фокусирам. 4,3 инчов капацитивен екран, 1 ГБ RAM. Снима Full HD видео, това е хубаво. И е с Android 4 Ice Cream Sandwich операционната система, но най-вероятно скоро ще бъде апдейтнат до Jelly Bean.